Здравейте и днес, момичета! Преди всичко, отново искам да ви благодаря за всички харесвания, за всички коментари, които ми пишете. Винаги много се радвам да ги чета и да знам, че за вас е било полезно, че резонира. Също така за това, че се абонирате за канала ми. Днес попитах картите на каква тема да снимам, какво би било най-полезно за вас. И отговора беше връзка от разстояние. Така че днес ще си направим едно четене на тема връзка от разстояние. Нямам подготвени въпроси, но разбира се ще започнем с това, кое сте вие, кой е човека, за когото питате. И ще оставя интуицията ми да ме води. Няма как, без да видим кой сте вие, за да видите дали това е вашето видео, дали това е вашето четене. Знаете, че няма как да е на 100%. Но разбира се, ако имате нужда от лични четения, от сеанси с рейки или освобождаване от емоционални блокажи чрез метода K-Power, то може да се свържете с мен по Viber. Номера ми го има в описанието. А сега, кои сте вие? Кой попада на това видео, за кого е подходящо това четене? Една кралица на жезлите ни излиза, което говори за страстна дама. Възможно е да сте от огнен знак. Овен, лъв или стрелец. Възможно е да имате интереси в сферата на езотериката. И по принцип вие сте жена, която има достатъчно енергия да се справи и като добра домакиня, и с хобита, интереси, за всичко, което пожелае. Също така ви намирам в една уютна среда, щедра, благополучен дом. Кои сте вие? Все по две карти. За сега. Ако сте мъже, то вие сте материално стабилен, отговорен, практичен. Възможно е да сте Козирог, Телец или Дева. Ако сте жена, то един такъв мъж ви е в главата. Или в момента гоните някакъв успех. Може да се наречете борбена жена, жена, която отстоява себе си, своите граници, която не позволява да нарушават щастието ѝ, или поне в момента сте влезли в един такъв етап от живота си. Още за кого е подходящо това четене? Материално стабилни дами, жени, които са уважавани, уважавана жена, постоянната жена в живота на даден мъж, сигурната съпруга, също така е възможно, или поне да живеете заедно. Изкарвате парите си сами, материално стабилни сте. И сте на един нов етап от живота си. Какъв е този нов етап?
Започнали сте да хитрувате, да се опитвате да сте по-таинствени. Каква е причината за това? Един мъж, който ви се обяснява в любов, който ви ухажва. За кого е това четене? Част от вас в момента сте като в една безнадежна ситуация, тъжни. Опитвате се да запазите своето, но не знаете как. Кое ви е толкова безнадежно? Чакането. Какво чакате? Да станете любимата жена. В една такава ситуация сте в живота си, в която не се чувствате обичана, чакате да се чувствате обичана. И поради тази причина тъгувате. За кого е това четене? Общуване с колеги също ми дава така силно, като за някой от вас. Възможно е част от вас да сте просто в много добри такива приятелски колектив на работа. Но сте самотни в любовта. Въпреки че имате връзка, има чувства, вие се чувствате самотни, изолирани. Кой попадна на това видео? За кого се отнася? Възможно е да се интересувате от езотерика, да сте започнали едно такова обучение или да се учите в момента. И има една нова любов за някой от вас в живота ви. Ако тя не е нова, е с вашия съпруг, вие все още я усещате като нова. Чувствата не са отминали. Вие сте все още така прясно влюбена в него. За кого е това четене? Част от вас все пак усещате, че берете плодовете на своя труд, виждайки го в спомените си, гледайки миналото, виждате, че сега сте много добре. А други от вас, заради децата си, те са плодовете на вашия труд. Ако сте разпознали себе си, нека видим и кой е човека, за когото питате, който ви интересува. Вашия партньор. Как го виждате вие, за да го разпознаете? Кой е вашия партньор? Как го виждате вие? Кой е той? Мъж с много избори. Какви избори? В каква сфера? Това е един мъж, лъжец, ухажор във вашите очи. Някак си хитрува.
Сякаш лъже, че обича във вашите очи и сякаш флиртува с всяка. Много избори свързани с жени, с любовни интереси. Кой е този мъж във вашите очи? Да, обича женска компания. Според вас. Също така го виждате като човек, който бяга от скандали, бяга от драми. Стигнали се до някакъв драматичен период. Той си тръгва, отплава, отпътува. Кой е този мъж във вашите очи? Движение има в живота му. С какво е свързано това движение? За някой от вас човека явно е започнал нова работа заради семейството си, за да подсигури семейството. Виждате го като човек с много задължения. Натоварил се с задачи, претоварил се. Кой е той във вашите очи? Мъж, който не показва чувствата си, но все пак мъж, който инвестира в семейството си. А възможно и като цяло да прави някакви инвестиции. Какви са тези инвестиции? Инвестиции в себе си по-скоро. Виждате го като мъж, който мисли основно за себе си. Всъщност, инвестира си в собственото си благополучие. Кой е този мъж във вашите очи? Мъж, който обича да се забавлява, обича забавленията, веселията. Но го виждате и като мъж с разбито сърце, което го е превърнало в по-егоцентричен малко мъж, по-студен, по-безчувствен. Все пак е съблазнител. Огнен, страстен мъж, зрял мъж също така. Мъж, който може да е огнен знак, овен лъв или стрелец, който е във вашите очи. Но виждате, че този мъж обича. Тази връзка въпреки всичко, вие го виждате като емоционално ангажиран, обичащ. Вие чувствате, че тази връзка с него е като пазена от съдбата. Виждате го като човек, който е бил предаден.
Но заради това предателство той е станал по-материално стабилен и по-отговорен. А при някой от вас вие го виждате като предател в страстите си. Действията му са разрушителни за вас, сякаш. Във вашите очи този човек има нова връзка. Нова, може би, любовница, страстна връзка. Допускате такава идея, някой от вас. Ако сте разпознали себе си, разпознали сте и вашия човек, считате, че това е вашето четене, слушате го гладко, резонира. То нека видим какво ви интересува вас в тези отношения. Какво искате да знаете за тази връзка от разстояние? Какво искате да знаете? Какво ви интересува? Интересува ви тази евентуална любовница, някой от вас. Искате да разберете повече информация за тази жена. При тези от вас, които нямат такива съмнения, се интересувате как да внесете щастие в тези отношения, как могат да станат щастливи и как вие да се покажете по-страстна, по-активна, по-желана да станете. Какво ви интересува за тази връзка от разстояние? Как да имате едно ново начало? Какво ново начало искате? Този мъж да стане по-отговорен и по-деен спрямо вас. Интересува ви предателство в тази връзка от разстояние. Искате да знаете повече за това предателство. Какво е било това предателство? Колебал се, към какво се е колебал? Между забавленията и стабилната връзка. В тази връзка ви интересуват лъжите и хитростите. Какво ви интересува от тази връзка от разстояние? Дали ви обича, дали има любовна ангажираност, дали би се борил за вас. Какво ви интересува в тази връзка? Дали той все пак ви възприема като постоянната жена в живота си, като сериозната, като стабилната, като семейство? Дали вие сте неговото семейство всъщност? Дали не е изпуснал опитаното, за да гони дивото? Какво ви интересува относно тези отношения? Любовта? Дали ви обича този човек?
Дали вие сте му задължение или той се... дали вие сте му задължение, част от задълженията, или той има чувства към вас. При тези от вас, които сте в едно обесено отношение, в едно никакво такова положение, интересувате се как да отстоявате себе си и какво искате да постигнете. Направо искате да го омагьосте, да го опитомите. Също така ви интересува трансформация на тази връзка от разстояние. Каква трансформация искате? Искате деца и повече щедрост от негова страна. А ако вече имате деца, то вие искате да създадете общи спомени с този мъж. Общи хубави спомени. Липсват ви такива. Добре, разбрахме, че вас ви интересуват чувствата на този човек към вас. Има ли предателство? Няма да питам, защото не е подходящ въпрос. Считам за общи четения. Но искам да попитам, какво чувства той към вас? Какво чувства този мъж към вас? Влюбен. Всъщност чувства щастие с вас, всъщност чувства, че вие сте го опитомили. Чувства, че вие го правите по-сериозен. Заземявате го. Действото му положително и на материалното състояние. Какво чувства този мъж към вас? Да, че заедно сте едно щастливо семейство. Но ви чувства много тайнствени. Вие сте една тайна за него. Защо сте тайнствени в неговите очи? Защото го чувства така, сякаш го лъжете, сякаш сте и по-агресивни всъщност на места. Какво чувства този мъж към вас? Че имате половинчат успех. В какво имате половинчат успех? В комуникацията. Хубавата, приятната, емоционалната комуникация. Какво чувства този мъж към вас? Чувства ви една съблазнителка, красива ви вижда. Но понякога и това семейство му е като задължение. А цялостно как му е? Цялостно има нужда от почивка. Защо има нужда от почивка? Отключват му се страховете. Някак си безнадежно му изглежда, усеща се контролиран. Чувства се и самотен понякога този господин. Защо се чувства самотен?
Защото понякога сте много хладна към него в неговите очи. Какво чувства той към вас? Любов? Вие сте двойка. Емоционално ангажирана, влюбена двойка. Обичащи се един друг. Какво чувства той към вас? Но му е много драматично и не иска да показва истинските си чувства. Като в капан се чувства в тези отношения. Защо не иска да покаже истинските си чувства? Ами чака вие да го направите. Чака от вас. Добре. Видяхме как се чувства. Сега искам да задам един последен въпрос, който да бъде: какво трябва да знаете за тази връзка в този момент? Какво е редно да знаете за тази връзка в този момент? Нека всеки от вас чуе онова, което е за него. Какво трябва да знаете за тази връзка? Че има много гняв в тези отношения. Много гняв, агресия, колебания. Въпреки че външно толкова може би не си личи. Имате нужда от промяна. Каква промяна? Този мъж някакси да го направите по... Да се научите да се държите с него като с мъжкар. Тези от вас, които имате деца, е редно да знаете, че е хубаво да се забавлявате повече с тези деца. Редно е да знаете, че болката, която изпитвате, е силна, но можете да я преодолеете и да започнете от начало. Имате сили да следвате зова на сърцето си. Редно е да знаете и, че има тайни. Какви тайни?
Този човек се бори повече, отколкото знаете. Как да преодолеете болката в себе си? Като се отдалечите и като започнете да изучавате себе си. Какво е редно да знаете в този момент за тези отношения? Човека всъщност е рационален, умен, въпреки че изглежда хладен, какъв е той всъщност? Човек, който се чувства като в капан, който не знае какво да прави. Редно е да знаете, че агресията в тези отношения в някаква степен е разрушена. Редно е да знаете, че има любов в тази връзка. И е редно да знаете, че в момента сте в период на трансформация и скандалите и драмите, които сте имали, те са... Просто не трябва да се драматизират допълнително. И този мъж е осъзнал чувствата си. И любовта не е просто в тези отношения е така, а вие сте... Той ви вижда като майка на децата си, като съпруга, като постоянната жена в живота му. Това е, което ми излезе днес като информация. Надявам се да е било полезно това четене. Благодаря ви, че бяхте с мен и днес. Пожелавам ви един прекрасен ден. И до следващия път.